съм Твити и днес играем Майнкрафт. Това ще бъде моята първа survival поредица с двама мои приятели. Един се казва Александър, а другия, по-точно тя е момиче и се казва Вики. И играем в моя Private Bucket сервер на 1.7.2. И малко сме се поразвили, просто нали съм сложил така плагини, TimberMod, такива подобни логини. И просто беше уникално лесно да се развием. Това беше само за около 20 минути. И нека ви покажа малко моята къща. Аз не съм точно в къща, ами бунгал някак се те съм го нарекал. И още тъй нали се занимаваме с сервера, просто някак си не искам да си правя още много къща. Така ще покажа сега къщата на Александър. Той само да намеря. Там горе е тя, да, обаче много пъти има да се ходи и пък и трябва да направя мостове тук, за да може да се отиде до неговата. И тези мостове аз по-точно ги построих, защото някак си да бъде по-красиво, защото как така да го кажа, по-красиво да бъде и fuck you. И тъй, общо взето за красота да го направя. И стана нощ. Само ще сетна времето. По принцип не читваме. Но, нали, правя ревю в момента и тъп скелет. Тъй, сега това ще бъде само ревю на нашия сервер в Private сервера ми. Общо взето, ето му къщата. Не дървото, ами. Ето му неговата къща. Той не я достъвършенства още. Само това си е направил сега. Става му добре. И е тук инвестиция, че имало вода, да скочим по-бързо. Ние му викаме да се направи такова пътче, но той не ще. И сега да покажа на Викито къщата. Не сме се развили почти, само по-бързо. Сървъра просто има всички погани като за обикновен сървър. Кито с такива простоти и някакви подобни. Просто ми обясниха как да го направя и воля. Това нейната къща е там, не знам защо се е направила така, просто така е изкефило. Защото си казахме, не е задължително да се живее в една определена къща, зато и всеки се направи собствена. Нейната е красива, оценете я. Добре, ама няма нищо. Айрон, свивам го. Тя едва ли се сложва. Сложил съм командите в сервера Game Roll, Mob Griefing на False. Примерно крипъра, когато гърми, изобщо да не ни би демидж. Не демидж, ами да ни не убива, така да грипа да чупи. Втората команда, която съм сложил е Keep Inventory. Тя служи така, когато примерно цопнем в лава, да не си изгубим айтемите, ами просто да си останат както и XP-то. И други команди не съм слагал. Аз съм главен админ. Dimec Owner. Те са просто админи, ама съм десейбнал от това. Геймот 1. И общо взето това е ревюто на сервера. Ще продължа поредицата дълго, докато не отключа тези всички ачивменти. Къде ще е? Опа. Ей, всички тези ачивменти, докато не отключа. Уоу. И докато не победим Iron Dragon и всички останали простоти. И да, общо взето това е нашето сервърче, в което сме се развили съвсем маничко. И да, общо взето ще почнем да снимаме след 2-3 дена на нашата поредичка. И благодаря, че гледахте ревюто на нашия survival. И не забравяйте да се абонирате.